Да живееш високо над най-красивите улици в града или да се наслаждаваш на панорамни гледки е мечтата на много хора. Имаме удоволствието да ви предложим този просторен пентхаус в престижна нова сграда, ситуирана в един от най-зелените и спокойни райони на София. Прекрасният имот е ориентиран на юг и север, с функционално разпределение и просторни тераси, от които се разкриват чудесни гледки. Пентхаусът е синоним на лукс и социален статус, а този дом е отличен избор и очаква новите си собственици.